Здравейте, разговаряме с Кирил Манов от отбора на Viva.com. Днес много трудна победа с 3-2 над вашите колеги от Viva.com for Play. Ти стана и играч на матча с няколко много добри изяви в защита и в преден план се отличи с няколко хубави отигравания. Как видя среща с Viva.com for Play? Значи, принципно сме много по-добри двата отбора. Не съм доволен като цяло от самата среща на тренировките, тъй като те се провеждат заедно с този отбор. Мачовете са много по-добри, с много по-хубави положения, като цяло голове и така нататък. И искам да благодаря на момчетата за победата днес, също така и на другия отбор за коректната игра. И да продължаваме все така, в същия дух в IT лигата. Добре, какво смяташ за наградата? Играч на матча? Благодарен съм, но мисля, че не трябва да взема само аз. Всички имат право на тази награда. Както и момчета от другия отбор. Да, абсолютно съгласен съм, но все пак един трябва да заслужи. Все пак съм благодарен. Да. Ти може, разбира се, да я споделиш с останалите. Разбира се, ако може, даже ще я споделя с двата отбора. Ако Супер. ни лъжат. Супер. Стига да има толкова за всички. Да. Разкажи ни малко повече за себе си. В отбора на Viva.com играл от 3 години. Намерих много добри приятели там, много съм доволен, много добър колектив. И бих искал да продължим да играем все така заедно за напред. Всички да се раздават така. И момчета с контузите им пожелавам по-бързо оздравяване. И така. Доволен ли си тук от условията и организацията, която ви се предоставят? Да. Всичко е окей. Следиш ли лигата и какво се случва в нея? Честно казано, вече по-рядко. Нямам толкова време. Добре. Следиш ли тогава, може би, футбола, световния и българския? Футбол като цяло, да. Имаш ли? На отбор е Манчестър Юнайтед, въпреки че в последно време не се представят добре. Нищо, феновете си личат в трудните времена. Все пак съм с тях още. Супер. Добре, а от българските отбори? От българските отбори само Левски. Само Левски? Да. А сте искали палци на Лудогорец, когато се, да. Все пак играха? Съм българин. Гледах мача с Валенсия на живо. Все пак са по-голям отбор и напълно нормално се получи според мен. Надявам се да се представят по-добре в Испания. Добре, всички се надяваме. Стискам палци. А за Левски, как виждаш тяхното представяне? За Левски ми за сега само надявам се да се подобри. И всички лескари се надяват на подобно развитие в тяхната игра. Добре, пожелаваме ти успех. Благодаря. Все така да печелиш такива хубави награди и отбора на Viva.com да продължава с градацията. Да, бих искал да пожелая успех както на моят отбор, така и на другите колеги. Да се срещаме, може би, на финал. Пожелаваме ви го успех. Благодаря.